Христос Бог наш, просвещай. Сега ще говорим на вас, или пак може да послушам. Същия от не, не се мисляй ти, старче праведни, приемни. Отречен съм за това. Отречен съм. Не съчетали се с Христа, не съчетали се. Истинният наш Бог, който благодаря да бъде кръстен от пророк Илия.
разказ, просто Бог Божий, Божий брат и жена, в името на Отца и Син и Святия Дух. Аминь. Прочитаю его христианство. Браво, супер! Я тут подойду к вам.